Обърнах се аз, хавлийката на плащето, когато се случи ето това. Мамо! Айде, миличка, мама ще стане известна. Тасти. Stop. Stop. Okay. Stop. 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 Добре, миличка. Айде сега сними се така. Пак не, Лилия. Не мога повече така. Стягай се. Майко, момиче, затова ли съм те правила? Значи, Лилия, не започваш да ми недосваш така как се държиш. Имате ли нужда от съдействие? Не, тя малко тук прави някакви сценки. Не се притесняй, миличък. Бе, знаеш какво бе? Всъщност сега се замисля. Я маснавай така. Инстаграм инфлуенсърка. Аура. Така. Who's your mommy? Яката. Нещо, че забравям нещо.